Защо ревеш? Защото е последният ден, в която работи планината ли? Тъжно ти е, че затварят? Тъжно ли ти е, че затварят? Не искаш да затварят? Ами трябва да им кажем да не затварят. Искаш да отидем да им кажат да не затварят планината? Какво да им кажем, че искаш да караш? Какво да им кажем, че искаш да караш всеки уикенд? Искаш ли да караш другия уикенд? Но, тогава да затваряме. Добре, кажи им довиждане.